Това е Чочо. На 20 години е съден, лежи в затвора. Живее за кратко в Холандия. А това е неговият черен ангел, Ангела, родена в Смолян. Баща я изоставя, когато е на 2 годинки. Отгледана е от майка си София, чието име в превод означава мъдрост. Мъдростта ражда ангелът, който е прикован от Чочо. Зверига. Като те гледам с този синджир, обаче ангелското е съвсем малко засегнато в тебе. Даже почти го няма. Добре, тези снимки, които излязоха в сайтовете, шокираха много пуританите. Това нормално ли е да те разхожат така с синджира по улиците? Зависи от гледната точка и зависи за кой. За нас е нормално, за хората, като гледам, изобщо не е. Това защо го правиш? Това го правя за себе си и като цяло за нас. Мисля, двамата взехме такова решение, на двамата ни харесва, по този начин се забавляваме, по този начин си показваме емоциите. И като цяло мнението на хората добре. Изобщо... Ти на колко си години? Аз съм на 20. На 20. Ти на колко? 30. 10 години разлика. Да. Идеалната разлика. Най-добрата разлика, наистина. Да. Добре, жената би трябвало да се обича, не да се ходи, да се води на синджир, нали? Аз мисля, че моята жена е една от най-обичаните на света. Защото я обичам, уважавам по всякакъв начин. Това, че е воден на синджир, не значи нищо лошо. Е, това уважение ли? Разбира да се. Да ходиш като животно. Защо? Не животно. Това е нещо, което нас нарадва, а хората, че не могат да го разберат, това си е тяхен проблем. Ма те повечето хора няма как да го разберат. Сега, когато излезе това нещо, излезе, че ти си криминално проявен. Да, криминално проявен съм, да. И аз не го крия. Няма от кой да го крия, не ме интересува като цяло. Да, бил съм и като цяло, ако съм криминално проявен, което нали така е, и хората това нещо го знаят, те не трябва да ме приемат заради това, заради миналото ми. Бил съм криминално проявен. Лежал съм в затвора и съм правил някакви работи, но това е останало в миналото ми. Колко се лежал в затвора? Три години. Го изчистим това. Три години. Да. За склоняване на към проституция. Да. Бившата ти приятелка на 17 години е била и се е накарал да проституира тук на Скобелева майка, която е едно от най-оборотните, така да кажем, места за нощните пеперуди. Значи, не е точно Скобелева майка и не е точно така, нали? Това като цяло се е случило преди 10 години. Нали, хората да не си правят грешна представа какво се случва, защото в момента съм на 30, тогава съм бил на 20, тя била на 17 и разликата е била, нали, съвсем... Малко. Да. Не е работила така, по този начин и като цяло мисля, че няма значение как е работила. Бе, това да ти кажа, хора и на 50 не поумняват, така че дали си на 30, на 40, се тая. Да, ако не ти е дошъл къл в главата, се тая. Обаче ти не се ли притесняваш сега, след като той е бил за склоняване на проституция, че и ти ще се окажеш по някое време на някоя от улиците в Пловдив? Не, абсолютно. Това дори не ми е минало никога през закъла. Неговото минало, аз съм наясно с него, неговото минало е наистина минало. Винаги има един момент, когато човек се променя по даден начин. Дори без да иска, той се е променил. Аз съм видяла тази промяна в него. Дори не сме искали да се променяме един друг. Просто стана от само себе си. Аз съм наистина, както той каза, аз съм една от най-обичаните жени. Най-уважаваните, въпреки това хората какво виждат и какво и как го приемат. Много сме щастливи и като цяло всичко това, което притеснява хората на нас. От кога сте заедно? Една година. И кога сложи синджира? Синджира сме го сложили преди... Половин година. Половин година някъде. Като това беше идея от много по-отрано, но не сме отдавали такова значение. Глядава ли си 50 нюанса сил? Не. Наистина, нито съм чела книгата, да, нито много съм го споменават. Между другото, в разни коментари много се споменава 50 нюанса сил. Нищо общо няма. Да. Нито емоцията, просто... нито... Нищо. Ти по хард изпълненията падаш ли си в леглото? Да те бият, да те оковават? Да, като цяло мисля, че това е ясно, обаче малко по-различно са нещата при нас. Не е само това, не е само това. До третия шамар приемаш, след четвъртия обаче вече е прекалено. Ако примерно
Ще се шамари, може да се шамари, но не е всеки един секс да е само шамари, разбираш ли? Да. Нали? Разнообразие. Може да има шамари, може да има нежност, може да има любов. Така. Разбираш ме. Като цял сблъсък от емоции, които да. Не са нито уковавани, нито... Не подражаваме само на тази тема, да. Примерно BDS. Да. Майка ти и баща ти знаят ли за това, че и как всъщност го приеха семейството ти, когато се появи лъсна с този синчир в Слънчев бряг? Ами като цяло разбраха, да. Това не е тайна за никой. Трудно би. Трудно може да се скрие едно такова. Ами как реагирах като цяло, както всички нормални хора. Стреснато, нали? Получих обаждане веднага, но... Кой? От кого? От семейството ми получих. И какво казваш? Ангела, какво ти става? Добре съм. Казах, добре съм. Не се преснявай за мен, щастлива съм. И дори майка ми каза, моята майка каза, че много от хората около нас, те не могат да разберат нашия начин на забавление. Дори и тя не може да го разбере, но за нея е важно само аз да съм добре. Ти запознавала ли си я с него? Да, познават се. И приема ли това нещо? Да, приема го. В смисъл... Майка ти приема, че те разхожат за синджир в Слънчев бряг, верно ли? В смисъл, приела е него, а после... Факта, че, че ме приела, тя е, така, тя е такъв човек, че като приеме някой, го приема наистина. А не миналото му? Да, да, да. Не... Наистина го приема и си го приема по нейния си начин много силно. И каквото и да се случи, и каквото и да види, дори и в клетка, на улицата е затвора, тя пак ме е приела, разбираш? Защото знае, че примерно тя е щастлива с мен. Що ме е приела? Да. Ако се обадим сега на майка ти? Може да се обадим. Айде да се обадим. Може да се обадим, да че имам. Чакай сега. От телефон? Ама ние нямаме телефон в нас. Да, не. Лъжеш! Тя тръгна да си търси телефона, моля ти се. Айде сега, значи... Ще звъним от твоя. Ще звъним от моя, няма проблем. Ти имаш ли... Не, си нямаш телефон в чанта, ти казвам. Лъжеш! Кажи ми сега, няма да я гледам по чантата. Това е женска чанта. Абе, ти много се доминираш наистина. Сега всичко да покажеш. Кажи ми телефона и сега я набирам. Сега ми, не ми казвай, че не го знаеш на Исус. 08. Така. Да. Да. Браво. Да. Ало. Да. Мамо, здравей. Слушай сега. В предаване сме в момента и ти си в ефир. По канал 3 предаване. Водещи иска да ти зададе няколко въпроса. Ало. Да. Госпожо, здравейте. Не знам как се казвате. Слушам ви. Не се притеснявате, надявам се. Ами, значи, Ангела ми каза, че не виждате почти никакъв проблем в това, в тези снимки, които се появиха, че тя е разхождана с синджир в Слънчев бряг. Ама вие като майка приемате ли го това нещо? Аз съм на работа в момента и не мога да коментирам абсолютно нещо. Ми, само една дума, приемате ли го? Да или не? Това няма да чуя. Не мога да преценя нищо, защото не съм виждала снимки. Тук не мога да ви повярвам просто. Защо? Защото те обиколиха цяла България, знаят се от всички. Въпрос е... Добре, като майка, смятате ли и приемате ли за обидно приятеля на дъщеря ви да я разхожда с синджир по улица? Казах, че не мога да коментирам нищо, без да съм видяла нищо. Само съм чувала от познати и приятели, разни от различни неща, които за мен обаче не представляват нищо, не за друго, защото аз не съм видяла нищо с очите си. Добре, окей ли сте с това в крайна сметка? Окей ли сте с това? Аз виждам синджира в момента пред очите си, как е вързана дъщеря ви, затова ви питам. Добре, аз ви отговарям по един съвсем нормален човешки начин.
видяла абсолютно нищо, за да мога да ви отговоря. Ако искате да ви излъжа, мога да го направя, но не желая, защото по принцип не обичам да лъжа. Добре. Други въпроси? Не, хайде сега да видим дъщеря. Не, не, момент, само дъщеря ви да ви каже нещо. Ало? Да? Мамо, благодаря, да. Благодаря за обаждането и за подкрепата. И после ще се чуем. Добре, мила. Обичам те и аз. Чао. Чао, миличка. Изненадан съм и аз. Много интересна личност. Наистина ти казвам. За това, което ти ми каза, нали, приема ли? Без значение какъв съм. Знаеш, има едни тениски, а имам красива дъщеря, имам пистолет и крива лопатка. Нали си виждал? Ако баща ти те хване, предполагам, че няма да бъде чак толкова миролюбив. А, така си мисля. А ти този разговор ли очакваше? Не. Не, няма как да се случи. Първо, баща ѝ не ме интересува, тъй като той не се интересува за нея, затова че не ме интересува. Сега зрителите, знаеш какво ще кажа? Малко се е били като малка, та за това е решила. Даже изобщо не са ме били като малка. А пък други ще кажат, че търсиш, значи има един психолог, хайде така да го нарека. Според Фройд, най-вероятно ти търсиш това, което в детството си ставала свидетел. Ставала ли си свидетел на подобно отношение между мъже и жени? Да. Не, никога като цяло. Мъжкото присъствие, мама си ме огледала сама, като една силна майка, както мисля, че по телефона стана ясно, че... И нямаш брата и сестри? Не, нямам брати и сестри. Няма къде да видя подобно отношение и няма какво да търся от него. Да, някои други хора пък се замислиха каква ви е етническата принадлежност. Ти българка ли? Българка, християнка съм. Да, ти? Да, българин, православен, християнин. Добре. А мислиш ли да се ожениш за нея? Разбира се, да. Въпрос на време. Даже няколко пъти. Да. Няколко пъти? Да. Да, точно така. Църквата ще ви гонят със светена вода, според мен. Ако отидете така пред алтара. Така, пред алтара надали, ще отидем веднага на излизане. Но и сватбата не ще се забележи много сериозно. Ти я връзваш нея. А позволяваш ли тя да те върже теб? Абсолютно не. Аз нямам никакво желание. Защото аз съм човека. Ти си бръзва. Какво? Аз съм човек, който бръзва. Ти си силния. Аз съм човек. Да. Ти си какво? Аз съм воденята. Той води мен. Само той води мен. Аз не водя. Водещ и водена. Да. Има една, така, нещо като поговорка. Аз използвам често, че мъжът е главата, а жената е шията. Накъдето се обърне шията, но там гледа и главата. Само, че при вас май нещата са обърнати. Направо шията. Тя тук е сериозно изразена. Да. Шията. Шията стига до твоята ръка. Да, абсолютно. Да. Шията е сериозно изразена тук. Добре, ти не се ли изкушаваш така, тропнеш по масата да искаш нещо? Всичко... Между другото, това ме е интересно. Той изпълнява ли ти желанията на теб? Да, разбира се. Да, разбира се. Както всеки обичаш мъж, изпълнява желанието на жена. Аз правя ли те щастлива, принцип? Да, разбира се. Много щастлива ли? Аз съм най-щастливата. Много искам това хората да го знаят. И това не знам как хората ще го приемат, но мен това нещо ме прави щастлива. И знам, че никой друг няма да може да направи това нещо за мен, нали? По този начин, аз питам така емоция да бъда щастлива аз по този начин. Защото надали някой ще ме върже с синджер, друг и ще ме разкарва на кулисите. И никой няма да може да ми даде точно тази емоция, която аз търся. В бившите си приятели, защото това не ти е първата връзка, очевидно, е ясно, на 20 години си. Търсил ли си нещо подобно и в старите си приятели? Колко най-дълго е продължавала най-дългата ти връзка? 3-4 месеца, като цяло сериозна връзка не може да говорим, наистина на 20 съм. Не може да говорим тук за сериозна връзка, това ми е първата сериозна връзка и аз... А той ти е първия сериозен мъж, една година? Не съм, и други мъже в живота си, които също мога да кажа, нали, че съм обичала, че съм била привързана към тях и така нататък. Но връзка е толкова сериозна, наистина съм нямала щастие. Това нещо го приемам наистина много лично и много сериозно, това е отношението ми с него. Ти кога почна правиш секс? На колко години? На 15. На 15? Да. Тогава имаш ли шамари? Не. А била ли си, между другото, жертва на сексуално насилие? Не.
Беше ли популярна в класа? Тоест, момчетата сваляха ли те? Популярна в класа, като цяло... Не знам. Силно казано. Силно казано, да. Ти откъде знаеш? Нали си, ти не си я познаваш от тогава? Споделяли всички. И ти веднага. Значи, ето, ти си човека и трябва да кажеш се. Значи, ето това на нас много ни... Много подкрепи нашата връзка, че още когато се фанахме и си казахме, слушай сега. Аз съм хващаме се и си казваме, аз съм това, такъв, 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 аз съм такава и такава и такава. Искам да се знаем всичко, за да не после, примерно, като разберем нещо и ама ти що не ми каза, ама аз не знаех, ама това, онова. Общо взето, да. Разкрихме се един към друг и затова така е толкова силна нашата връзка. Да. Всеки си има някакви такива тайни сексуални желания, несбъднати мечти, тайни. И не само сексуални. И които няма с много... Значи, съжалявам хората, че когато намерят човек до себе си, много хора дори не споделят тайните сексуални желания с половинката си. А те може би дори и цял живот са заедно, и 5 години, и 10, и колкото и са, те не ги споделят. Те си остават наистина тайни. А нашите тайни, те не са тайни. Ние си ги споделяме абсолютно и направо ги осъществяваме. Дори създаваме нови защото тайни. Защото всеки един абсолютно нормален човек иска по някакъв начин жена му да влезне в някаква роля. Той да влезне в някаква роля. Дори някой иска жена му да е... Медицинска сестра. Учителка. Точно това исках да кажа. Ама това е друго човек. Медицинска сестра. Е как? Не, не са синджири, разреши. Ама, еми, това е нашето. Медицинската сестра. Да, това е моята медицинска сестра за нормалните хора, разбираш ли? Знаеш ли, ти каза за нормалните хора, тя каза, нормалните хора решиха еди какво си. Да. Това подсъзнателно всъщност означава ли, че вие смятате, че има нещо ненормално в цялата тази история? Да. Ние не сме нормални толкова, доколкото искам да кажа, че, че си позволяваме да покажем нашата същност, затова не сме нормални. По принцип си, ние сме абсолютно нормални хора, но това, че позволяваме нали, да си покажем нашата същност, нашата отвътре е така, това ни прави ненормални за хората. Имаш ли белези от това нещо? Нямаш. Между другото, това нали не е причинено от него? Не, това ми е много отдаващен белег. Хубавото е, между другото, аз съм окей с това всеки да прави каквото смята за приятно за него, стига да не пречи на останалите и стига от това да не води до много сериозни тежки последици за теб. Виждам, че нямаш наистина белези, защото аз съм говорил с доста хора, които изпитват някакво подобно желание. Аз имах една позната, която ходеше с риза с дълги ръкави през целогодишно, защото те обичаха много хард изпълнение и беше постоянно в синини. Гледам, че нямаш синини, поне невидими. Да, това е важно, поне да не са видими. Ето, че и твоята позната, тя също това нещо го е искала. Значи ние сме примерно само аз, той е така нататък, какво значи синини? Сините абсолютно нищо не мога да покажа като цяло. Сините обичаш да те боли, така ли? Сините могат да бъдат двузначни. Да ти кажа, една седина може да бъде само еднозначно. В смисъл удар. От хубаво и от лошо. А, така, да. Примерно... Позитивна и отрицателна седина. Би ме, обичам те. Или... Умреш, образно взема. Казано. Образно казано. Запознахме се в един бар в Пловдив. И след като се запознахме, аз след така си мислих за нея. Много. Без да сме говорили. Без да сме говорили, беше просто едно запознанство. Тях намерих я във Фейсбук. Изях да й пиша просто. Здравей, как си? Добре, на морето съм, работя. Системно. И просто, да, просто нищо повече. Без да заребявам, без нищо. Всеки месец е така, примерно през 15-20 дена, я си пиша здравей, как си? Добре, на морето съм. През 15-20 дена? Да, да. Тя беше 3-4 месеца на море. Аз през това време само казвах здравей, как си? Просто исках да й напомням, че аз съществувам. И колко време това тези свалки? Много дистанциран. Абе, за доминанци... Доста подходящо беше. Да, да. И просто, когато остана някакво време, примерно около 30 дни, тя да се върне,
аз се отдадах на нея. И е така се получи, че точно в момента, който аз съм се отдал на нея, да я заребявам, нали, по Фейсбук, точно тя е била, тя тогава е била в... момент. В такъв момент, който е бил най-подходящия. Ти имаш ли приятел тогава? Не. Аз тогава работих на морето. И като цяло нямах представа какво ще правя след това. Слънчев бряг. Да, в Слънчев бряг. В града на греха нямаш приятел. Не, нямам. Нямам приятел. Като цяло... Даже точно тогава не съм си мислила за никаква връзка, както и преди това. Точно така връзка съм, не съм била подготвена изобщо. Той за цяло не сме очаквали за такова нещо. Той започна да ми... Тази връзката е тресна като шамар в любовното ложе, да кажа. Направо ме разтресе много сериозно. Той започна, нали, съвсем така, както той се изказа, да ми напомня за себе си, за неговото съществуване. Фана ме в доста подходящ за него момент. И за двама не, мисля. Да, обаче наистина аз не очаквах точно тогава. Еми, то не се очаква, ама те така случиха нещата. И той ми каза следното, нали, известно време започнахме да се пишем, нали. И той ми каза, искаш да живееш при мен в Пловдив. При което аз замислих и показах идеи, защото аз мога да дойда, наистина мен нищо не ме спира, като цяло обичам такива емоции, обичам такива неща да ми случват. И усещах, че наистина бих могла да отида да живея. Той ми каза, добре, ла, аз ще чакам. Намерихме, нали, начин тока, да живеем заедно и така нататък. И аз просто от Слънчев бряг дойдох да живея в Пловдив с всичкия багаж, с всичко. Дойдох да живея в Пловдив. Посрещаш ли си от гарата? Без да съм го виждала, виждала съм го само един път, без да го познавам, без да знам за какво става въпрос. Ама това е само по интернет се развива. Да. Само по интернет. И ти идваш да живееш с човек, който познаваш. Дойдох да живея с него. Така просто, защото бях сигурна, че ще получи нещо. И се получи доста интересно нещо. Наистина. Аз съм шокиран. Чак сега. Ти? И аз съм шокиран от това, къде се случва. То, защото има с наркотици въпрос. Обаче съм шокиран положително. Е, направо... Той има си хаз да не си положително. Аз се чуда наистина, защото хора могат да станат жертва на сексуални насилници, ама такива, каквито са наистина сексуални насилници. Както се казва, те изнасилят, те препият, те изхвърлят като куче. Къде ти не видя, че е възможно това нещо да се случи? Тя е много умна. Значи, и което аз го видях точно тогава. Значи, да, добре, идвам в Пловдив, това нова, ще те чакам, чакай ме на гарата, окей. Обаче? Тя пътува за гарата, нали, от Слънчев бряг, аз си пътувам от Тракия към гарата и аз. Отиваме. Посрещаме и след няколко минути майка я звъни и казва, да, пътувам за Пловдив, спокойно, къде си? Значи тя преди това се обадила на майка си и е казала, мамо, отивам да се видя с човек, който мисля да имам нещо с него, моля те, ела и ти, да ми е сигурно. Затова, че... Да направим една тройна среща, за да видя аз искам ли да остана, ако не искам да остана, да имам направо да се взима и да се спорва. Да се тръгна, нали? Да. Да, обаче, за да си тръгнеш, ти трябва поне флекс. Не, аз няма ли трябва. Да, кой на кого ще предложи? Аз ще предложа на нея, даже предлагам. Ти като доминант би трябвало ти да предложиш. Абсолютно, да. А мисля ли си някакъв обаче, сценарий? Аз толкова го усещам, че аз сигурно вече съм подготвена за предложението. Някакъв сценарий, как да го направиш? Падаш ли на колене или най-вероятно тя пак ще падне на колене, пък ти ще кажеш, ще женим в други ден в 10 часа. Ами не, като цяло, дори аз не съм мислил как, но ако ще предложа, наистина ще е много по-интересен начин. Като цяло, животът ми е интересен. И всичко, което прави, е интересно. И като цяло, по начин, който мен наистина да ме остави безумие. Да. Той има едни маски с цип. Може да те остави лесно бездуми. Така няма да можеш да кажеш да или смисъл не може, няма да можеш да кажеш не. Ами аз още сега казвам да, пък да се дадеш до тон татък. Пък какво да каже? Да. Да, няма проблем. Значи може да направим едно, все едно, че сте си предложили. Така ли? Ами ние сме си предлагали доста пъти преди това, така че това няма да е първият път. Официално ние го чакаме още във времето. Преди, няма проблем, сега ще направим едно преснаше. От сметката? Със сметката, тя знае. Мацко, много искам да си моя завинаги.
И те обичам. Искам да споделя живота си с теб. Разбираш ли? Да. Какво ти казвам? Да, много добре разбирам. Искам да се ожени за мен. Искам да споделиш всичко. Колко пъти да се ожени за теб? Всеки един ден да се жени за мен. Добре. Съгласна. Дай, пръстен, че това ти сложи бата. Съгласна съм. Дай. Както се казва, може да целунете булка. Романтиката на новото поколение, когато любовта се оковава в вериги, а страстта стига до болка. Заразната любов на Чочо и неговият черен ангел, децата на демокрацията. Ако сте баща, не искате да виждате дъщеря си окована на колене в центъра на Пловдив. Но бихте ли искали жена ви да ви бъде рубиня и покорно да ви гледа в очите, докато ви носи ракийката и салатката? Колко силен е българския мъж и колко независима е българската жена? И докъде стигат 50-те нюанса българска сивота, където мъжете бият жените си в панелните кутийки, построени от режима, чиято основна клетка беше семейството? Добре дошли в реалността!